Май ще затрудниме тук, а? Здравейте, Бургас! Днес сме тук с страхотна новина. GTP.BG вече разполагат с най-големия център за технически прегледи в града. И за да отпразнуваме това, днес ще раздаваме подаръци. Нека да видим дали сте готови за това предизвикателство. Караш ли кола? Да, карам. А как се казваш? Илиян съм аз. Иляне, здравей! Ние сме от GTP.BG и в момента имаш уникалната възможност да спечелиш безплатен годишен технически преглед. Супер вкусно ми трябва на 13 месеца. Идеално, значи ние сме твоите хора. Сега обаче ще трябва да изиграем една игра и ти ще трябва да отговаряш право на въпросите. Давай. Добре. Видим дали ги знам. Хайде да те тестваме. Искам да ми кажеш какъв е този автомобил. Тесла, модел 3 мисля, ще. Супер! Много добре си запознат. Този? BMW X7 може би, или 5. Да кажем X5, айде. И с BMW пак щяхме да приемем отговорът ти за верен. Това е гол тройка. Няма как да не Класика, го знам. нали? Добре. Range Rover. Супер. И последната? Май ще затрудниме тук, а? Това от някаква нова, доста странна. Шевролет ли е това? Какво е? Точно така, браво на теб! Спечели си безплатен годишен технически преглед от НАФ. И така, на паркинга на Метро Бургас може да направите своя годишен технически преглед без чакане, с бързо обслужване и да получите всичко, което е необходимо за вашият автомобил.